Започва събота вечер с БНТ. Време е за звездно забавление с Драго Драганов и Теди Кацарова. А сега посрещнете този, на когото завиждаме, че ще ги срещне наживо. Ники Станоев. Добър вечер, България! Как сте след поредната порция избори? Пропуснали сте ги? Не се притеснявайте, до година ще има пак! Ха-ха! Знам, малко е досадно, но поне все още изборите са по-рядко от тиражите на тотото. Погледнете от другата страна. България е най-демократичната страна. Колко избори имаме в годината? 3, 4? Кой ти пука? При тотото мнозина играят и накрая някой става милионер. При изборите е... При тях също мнозина играят, накрая няколко човека си поделят джакпота. Почти същото е. Ще си кажете, не печели ли обикновения човечец нещо? Няма ли някакъв килипир и за тези, които избират, а не само се кандидатират? Има. Ако сте по-бързи и свалите повечето предизборни плакати на вторични суровини, ще има килипир. На повечето там има мястото. Ама да не се ядосваме със злободневие. Събота вечер е, време за забавление. Точно за това след малко ще посрещна една истинска легенда на националната телевизия. Драго Драганов, госпожи и господа! Драго Драганов завинаги, ако ми позволите да направя закачка с новото му предаване. Всяка неделя в 19 по БНТ 1. И както би възкликнал онзи възрастния чичко Кабриото от класическите телешопове, но това не е всичко. По стара, едномесечна традиция, днес ще се забавлявам и с ужасно смешните импровизационни игри. Музикалният десерт ще е от страхотната Теди Кацарова. Точно така. И тя ще бъде тук в студиото отново. Пандемията, скъпи приятели, отпуска хватката си и затова германците отново могат да се зарадват на Октоберфест. Я, вундаба, цум вол, вирн мирн шприцницен. По широкия свят обаче се случват и други неща. Освен пиене на бира, нали? Или гласуване. Или гласуване след като си обърнал някоя бира. Тази седмица стана ясно, че българите вече сме малко над 6 милиона и половина. Това стана ясно от официалното оповестяване на резултатите от преброяването. Сега поне знаем едно. Не е вярно, че 8 милиона българи разбират от футбол и политика. Да отпадне изискването за поставяне на холограмен стикер на дипломите за завършено висше образование. Това предвижда проект за промени в наредбата за държавни изисквания към съдържанието на основните документи, издавани от висшите училища. Като знам как завършват някои студенти напоследък, не знам, холограмите на дипломите ли трябва да сваляме или да борим холограмните дипломи от холограмни вузове? По света! Кръци отмъкнаха 256 роки туалетна хартия и около 15 000 салфетки от централната гара в северния германски град Любек. Това предаде ДПА, позовавайки се на полицията. Е, на това му се казва да си назор. Полицаите сигурно ще разследват случая, но това си е мръсна работа. Буквално. Много ми е интересно на мен дали ще тръгнат по горещи следи. Мъж намери пакети с кокаин на стойност около 102 милиона долара на плаж в Уелс. Мъжът пожелал анонимност, разказва, че по време на разходка с кучето си видял на плажа 30 черни чувала. Той повикал и други посетители и заедно решили да позвънят на полицията. Много ми е интересно, не е ли нужно само един човек, за да звъне на полицията? Или май жителят на Уелс всъщност е намерил не 30, а 34-5-6 чувала и е имало парти? Да не се окаже после, че са извикали патрулката, за да има светлини за диско, танци и тупцтац, тупцтац, а? Анджелина Джоли поднови обвиненията си срещу брат Пит. Тя посочва, че бившият ти съпруг я е нападнал по време на полет с частен самолет през 2016 година. Според Джоли, той я хванал за главата и я разтресал, посегнал и на двете им деца, които се опитали да я защитат. Освен това, ругал и ги залял с алкохол. За Анджелина от Холивуд това е тормоз. За Ангелина от квартал Мошенов Перник това е петък вечер. Спорт! През седмицата стана ясно, че мачовете от турнира за Купата на България ще се играят по време на световното по футбол в Катар. Какво да ви кажа? То това е малко като спорно сайтовете. За всеки вкус трябва да има предлагане. Дори и за малко по-извратените.
Ние сме малко по-консервативни и затова слагаме край на обзора и продължаваме нататък. Това е събота вечер с БНТ и мен Ники Станоев. След броени минути тук ще бъде емблемата на националната телевизия Драго Драганов, приятели! Разбира се, после ще дойде и киселата астроложка и ще има и импро игри, а на финал ще ни попее самата Теди Кацарова! А сега е време да отговарям на вашите въпроси. Сядате пред клавиатурата, питате ме в социалните мрежи нещо, което ви е важно, а аз отговарям както мога, защото започва само да питам. Петър Красимиров ме пита. Ники, какви щяха да са резултатите, ако социолозите решат да питат бившите ти гаджета как се справиш в леглото? Пепи, няма значение. Няма достатъчна извадка, за да може проучването да бъде представително. Айде, моля, моля! Русица Маринова ме пита. Ако ти идва реда на касата в бензиностанцията и зад теб има майка с ревящо дете, ще задържиш ли опашката, за да си вземеш отстъпката за гориво? Проси ти да нямаш дете и да си ме засичала некъде това лято по бензиностанциите. Но ако ме питаш по принцип, нямам проблем с ревящите деца. Имам чудесни нови сушалки. Пуф! Асен Йосифов ме пита. Какво мислиш за хората, които не виждат по-далече от носа си? Асене, така като гледаш, аз нямам проблем да ти кажа. А моя нос е такъв, че аз виждам добре в перспектива. Калоян Пиперков ме пита. Ако можеше да се преродиш в друг популярен българин, кой би избрал? Веднага имам отговор. Митю Пищова. Веднага. Кой би отказал майн кенки, жако, стаки, бабчаки, овцета по цял ден да са къпе в мляко, при това без да се налага да имаш талант? Идеално е! Аз! Талант, талант! И съм избрал най-доброто. Виктор Игнатов ме пита. Ако утре сутрин се събудиш като жена, какво щеше да ти липсва най-много? На примависта ще ви кажа, че ще ми липсва най-много сутрешната ерекция. Ами така е. Ма то без друго след някоя друга годинка тя ще си отиде сама. И аз от сега трябва да свиквам. Калина Филипова ме пита. Би ли се впуснал някога в политиката? Калина, дай да се изясним. Аз съм по комедията, не по трагикомедията. Малец! На финала въпрос от Ивайло Керчев. Ако видиш петолевка в кошчето за буклук в мола, ще бръкнеш ли да я вземеш? Първо, Иво. Ако аз се оглеждам за банкноти в буклука в мола, това да бръкна ще ми е най-малкия проблем. Иначе, аз ти казвам, за петолевка не бих бръкнал, но за 50 бих се замислил. Аз може и да съм звезда, ама имам кредит. А вие не спирайте да задавате важните житейски въпроси в постовете и сторитата, които може да видите в профилите ми сега. След малко събота вечер с БНТ продължава със специалното участие на Драго Драганов. Преди всичко това обаче да видим традиционната класация ТОП 5. Скъпи приятели, всички ние знаем колко различни са мъжете и жените. Как сме от различни планети, Марс, Венера, и как понякога, изобщо не може да се разберем. Но все пак се налага да живеем заедно, защото от любовта по-хубаво няма. Аз като мъж с 16 годишна връзка мога да кажа, че съм врял и кипял и все пак оживял. Затова ще ви дам съвет. Как да се справите с едни от най-често задаваните въпроси, които жените задават на мъжете и да дадете веднагически отговори, без замислене. Това е темата на актуалната ни класация. Започваме с номер 5.
Петата позиция за един, на пръв поглед, много наивен въпрос, който никога не се задава без причина. И той е... Скъпи, обичаш ли ме? Зад този въпрос в нейната глава стои лавина от подвъпроси, обвинения, очаквания и съмнения. Вашият светкавичен отговор винаги трябва да бъде. Разбира се. Толкова, разбира се. После ще се чудите и ще му мислите, нали, откъде е дошло, защо ме пита и така нататък. После. Първо отговора. Продължаваме с номер 4. Четвъртото място е за... Скъпи, вкусно ли ти беше? Вашия светкавичен отговор е много. Нищо няма да ви стане от една безсолна супа или преварена паста. Ай, не, моля ви се, моля ви се. Щастието е над всичко. Един приятел 7 години наказа на жена си, че не обича мусака. Ама пък какви щастливи 7 години бяха, а? А? Продължаваме с номер 3. Много важен въпрос на трето място. И той е... Тя по-хубава ли от мен? Светкавичният отговор тук е... Ти си най-хубава. Това е! Обаче, не чак в степен, нали... Пф, ти луда ли си? Не, да не го преиграйте така. Моля ви се, че тогава ще ви личи. Играйте го като някоя хлопе, дето лъже, че не е счупило вазата. Не дейте. Просто така, цък-цък. На въпроса... Тя по-хубава ли от мен... Отговорите, които могат да стъжнят живота ви са... Не мога да се сетя как изглеждаше тя. Дидин! Никога не го казвате това. Или пък... Не мога да преценя... Ля-ля! Ужас! Самоубиец! Или... Различни сте. Никога не отговаряте така. Продължаваме с номер 2 в класацията на въпросите от жена към мъж, които изискват светкавичен отговор. Втората позиция днес е за... Харесваш ли ми новата рокля? Светкавичен отговор. Страхотно е. Мислите, които напират в главата на мъжа, аз мога да ви ги кажа, защото веднага напират и при мен. Ама тя не е ли стара? Не го казвай това нещо. Нямаш ли още няколко такива? Абсурд! Не е ли много къса? Много дълга, много тясна. Не. Тези мисли ги оставете за себе си и замълчете завинаги. Време за първата позиция. На върха на нашата класация стои най-важният въпрос, който жена може да зададе на мъж. И от него наистина зависи не само благоденствието ви, а продължителността на връзката и вашето физическо оцеляване. Въпросът е... Скъпи, напълнява ли съм? Светкавичен отговор! Не! Не! Като ключовия момент тук е в никакъв случай да не я поглеждате преценяващо преди това. Никога! Не! Ако искате да живеете, не я поглеждате. Просто отговаряте. Кратко и ясно. Не! А ние продължаваме светкавично след кратката пауза със специалното участие на Драго Драганов. След него ни очаква малко импрокомедия и музика за финал от Теди Кацарова. Останете с нас! Време за първият гост днес. Той е един от най-обичаните телевизионни водещи. А факта, че лицето му не слиза от екран толкова години, е абсолютното доказателство за това. Той не се страхува да експериментира и е единственият журналист, който еднакво добре умее да разказва история на телевизията, но и да я създава. Защото той е с БНТ завинаги. Дами и господа, за мен е истинско удоволствие да посрещам в студиото Драго Драганов! Здравей, много ми е приятно. На мен също за това. Здравейте, заварно. Здравейте на всички.
Драго, как да кажа? Честит нов проект! Благодаря ти. Той е проект на телевизията и тя заслужава своята огромна зрителска аудитория и нейното доверие вече толкова много години. С БНТ завинаги в историята остават хората на духа, талантите на България, мечтателите, победителите. И за мен е чест да разгръщам съкровищницата все по-надълбоко и все по-надълбоко, съкровищницата наречена Златен фонд, и да съпреживявам днешния, погледа на днешното време към славните времена. С кого работиш по реализацията на предаването? Има голям екип, аз знам, но сподели, имаш една седмица за подготовка. Имам една седмица за подготовка и един безкрайно талантлив режисьор, който се казва Станислав Терзиев, който гори в буквалния смисъл. Имаме прекрасен продуцент Бела Карагьозова, заедно с всички останали хора от екипа и нашият прекрасен консултант Юри Дачев. Подготвяме темите, аз се обаждам на гостите, каня ги лично, защото смятам, че така е редно, така беше преди. Аз съм представител на старата школа и разбира се, екипът за гости, след това оговоря всички подробности с тях. Всъщност работата е удоволствие. Аз се връщам към случки, към хора, за които дълбоко в сърцето си пазя и винаги ще пазя много обич. С БНТ завинаги само на личности ли ще посещавате ефирно време? Не. Първите въпроси, между другото, бяха кого да очакваме. Не просто кого, какво? Теми, проблеми, дългопазени тайни. А ако ти обаче трябва да си гост в центъра на твоето предаване, кой би искал да го води и кого би поканил в студиото? Има двама колеги, които невероятно уважавам. Невероятно уважавам Георги Любенов. Мисля, че това е страхотен. И другия колега, пред който наистина изпитвам страхопочитание и респект, това е Георги Милков. Но те и двамата са ориентирани по-скоро в различна от шоуто посока и едва ли някога ще се случи така, че да можем да направим един разговор такъв, какъвто на мен ми се иска. И така, да бъда гост в предаване, посветено на телевизията и биографията ми в телевизията, водено, да речем, от тях два. Но те са посветени в друга стилистика, както казваш, но пък точно това ще е интересно, според мен, на зрителя да ги види такива, каквито са. Те са страхотни. И не само те. Много хора в Българската национална телевизия, които и останаха вярни, независимо от примамливи предложения, независимо дори от някакви изкушения, защото Жоро за малко не беше част от телевизията, изневери с друга медия, всъщност оформят облика и те са част от онова, заради което аз обичам телевизията. И заради което я наричам моята, защото в нея има преди всичко хора с цари един колегиален дух, царят едни колегиални отношения, които не са характерни за така наречените корпоративни медии. Да, ние си говорим като приятели и аз вярвам на определен кръг от колеги и бих се вслушал във всеки един техен съвет, препоръка, мнение, търся го и ще продължавам да го търся вече толкова много години. Опит. Ако опъдеме и така една линия, можеш ли да се сетиш, ами просто да определиш кой е най-щастливия, най-пиковия момент в телевизията и този, който ти е донесъл най-много тъга? Плюса и минуса. Няма да ти кажа нито за един, нито за другия, защото е събота вечер и защото трябва да си казваме на здраве и да си мечтаем всъщност за хубавите мигове, които предстоят. Когато научих, аз чаках цял ден решението на управителния съвет, който обсъждаше кандидатите за неделно сутрешно шоу. Това беше много давна, през края на 99-та година. И когато научих, че все пак печели нашият проект, който създадохме заедно с Роберт Ковачев, аз купнах надолу по стълбите, не знаех, нямах представа на кого да се обадя, на кого първи да кажа и кой може би се зарада най-много. И на вратата на телевизията почти се сблъсках с Маргарита Хранова. И кам, Марги, о, драги, какво правиш? Бе, викам, току-що спечелих конкурс, ще водя неделно сутрешно предаване.
така ли? Викам, да, от 7:30 до 10, защото тогава чай започваше толкова рано. Да. А, кой ще го гледа, бе, драге? И това нещо ме попали. И беше едновременно пример за това как най-щастливият ти миг може да бъде едновременно и изпълнен със съмнение. Дали пък не е миг на отчаяние. Крачка преди това да отрезнеш и да осъзнаеш, че щастието е една красива иллюзия, към която всички ние се стремим цял живот. Но пък точно това е, както обичам наистина напоследък казвам, заради тези кризисни ситуации в света. Когато има криза, това е възможност. Ако тя е вижда, то сега, кой ще го гледа в това нещо, това за теб е било възможност и ти си е създал. Да. Аз все се надявам обаче, не знам, слиза да позвучи дори обидно, събрали сме се да говорим за един прекрасен нов телевизионен проект, който е плод не само на моя инвенция, той е инвенция на целият ни екип и на преди всичко на ръководството на телевизията, което има желание да продължи линията, така, която се утвърди след БНТ на 60. Аз все си мисля, че най-хубавият момент в живота на един човек трябва да бъде свързан не с професията му и не с онова, което преживява на работното си място, а с неговото лично щастие и в така изблик на някаква абсолютно неоправдана искреност ще ти призная, че все още си чакам най-щастливия ден от живот. Ама това е много, много похвално, наистина. Аплодисменти за това нещо, защото ти си направил и създал много неща, толкова години в ефир и на сцена и направил... Създаваш, това е готино. И е хубаво. Създаваш хората, и съчетаваш. Хората, които всеки ден виждат усмивката на децата си, са в пъти по-щастливи от тези, които са натрупали милиарди. Тези предавания, които са... са успели да се утвърдят като босове на мафията, но всъщност са лишени от малките човешки радости. Така че, дай Боже, щастието наистина да предстои. Надявам се искрено да си вършим добре работата. Предаването да има висок зрителски, да се радва на висок зрителски интерес и най-важното да така, наистина да се утвърди на екрана, а не да бъде нещо мимолетно, което ще светне и ще угасне. Да, като направи аналогия за децата, предаванията, които правиш, са абсолютно твоите деца, 100% са това и ние го виждаме, но кажи ми, има ли някаква супер голяма щуротия, забавна, която си направил и която в последствие си осъзнал в ефир? В ефир? Да. Не. Обаче, преди време си мислих за това, коя е най-голямата глупост, която съм направил в живота си. И понеже сме в твоето предаване, в него се случват много забавни неща, и аз съвсем искрено ти благодаря, че ме покани и че така мога да бъда с твоите зрители, защото вярвам, че ти, точно ти, имаш свои зрители. За разлика от много други предания, които имат просто зрители, то ти имаш твоите зрители. Ще споделя най-голямата глупост, най-нечовешката простотия, която съм правил в целия си съзнателен живот. Аз често пътувам в Русия и имам щастието да се изявявам на руска сцена. Бях поканен да бъда водещ на един концерт на млади български оперни дарования. Не къде да е, а в камерната зала на Болшой театър. Но тъй като отидохме рано през деня за репетиция, имахме шанса да обикаляме почти свободно изградата на Болшой театър. Разбира се, да се озовем не къде да е, а на историческата голяма сцена на обновения Болшой театър, на която току-що беше приключила репетиция, беше построен декор, салона беше осветен. Точно в този момент в България беше изключително шумяла песента Шушана. И аз, заклевам ти се, с целия си акъл, науш интелигентен човек, си извадих мобилния телефон и на сцената на Болшой театър си направих клипче как пея песента Шушана. Хубаво обаче, като натиснах стоп и си казах, че ако аз си позволя да пусна това клипче в мрежата, макар и така само като някаква шега, цял живот ще се упреквам с тази изключителна тъпотия, но пък сега мога да ти разкажа спокойно за нея. Човек прави глупости, човек прави грешки, човек понякога си мисли, че нещо смешно за него или пък в спрямо ситуацията е смешно за околните и за винаги. Така че никой не разбра, че съм пял
на сцената на Болшой театър. Шушан. Но пък може да го погледнем от тази страна. Мисля, че това е стара израелска песен. Така че стара еврейска песен. Да. А има ли глупост, която да съжаляваш, че си е направил? Глупост, силно казано. Нещо такова, което да съжаляваш, че си го направил. Защото е това ясно, затова не съжаляваш. Не, в личен, чисто личен план всеки има такива, такива грешки. Допускал си хора до себе си, които изобщо не е трябвало. Знаеш, и когато са се случвали много неприятни моменти, дори в работата, постфактум, да, много е лесно хвърляш вината, веднага хвърляш вината върху някой друг. Веднага я махаш от себе си и казваш, не, това не е моя грешка, аз не съм толкова глупав, аз не съм постъпил така. Не. После минава време, аз затова ти казвам, сега вече мисля, сега съм друг човек, сега мисля веднага и първо, че виновният съм аз, а след това търся с кого да споделя вината. Сигурно съм правил глупости на екрана, сигурно след като е възможно да има все още хора, които да ми обръщат внимание, при условие, че изначално, някога преди много години, съм започнал да ги дразня с темперамента си, с визията си, с маниера си, жестовете си, начина си на мислене и на говорене. Чуда им се на акъла, с кой акъл те не спира да следят изявите ми на екрана и дори да ги коментират, но пък съм безкрайно благодарен и искам да използвам случая. Безкрайно съм благодарен на хиляди непознати за мен хора, които пълнят социалните мрежи с толкова много позитивни, положителни коментари, с толкова много обич. Сега след старта на предаването, аз разбирам, че макар и за един съвсем кратък период на недоразумение, в което според тях съм отсъствал или съм им липсвал, аз отново така заслужавам или поне има шанс да заслужа тяхното уважение и тяхната добронамереност. Много съм благодарен на съдбата за този най-скъп подарък. Отново, ако опънем тази линия, мислена линия, тънката червена линия, ако опънем, в твоя живот повече предателства или повече приятелства си? Личния ми живот. Да, в личния живот. Смазан съм от предателство в личния си живот. Да. Аз съм толкова доверчиво и тъпо животно в това отношение. Аз се привързвам, защо казвам животно, аз не се обиждам. Да. Животните са чувствителни, раними същества, безмълвни и страдащи, защото те се привързват, те търсят и имат нужда от обич и се привързват към всеки. Болезнено се привързват. Такъв съм и аз. Аз се доверявам на абсолютно всеки срещнат. И затова тези шамари, които продължавам да ям на 52 годишна възраст от псевдо приятелства, понякога ме хвърлят в отчаяние. Прекалено лесно се доверявам, прекалено лесно приемам някого за приятел, лесно приемам нещо за даденост. И затова така страдам, но пък много бързо, като един Мюнхаузен се вадя, то за това коса не ми остана, защото от вадане за косата опрешивях. Това е поправимо. Да, нали? Ще ти трябва коса, защото аз няма как да не те попитам, как си представяш ролята в БНТ, когато празнува своята 160 годишнина. Айде пък най-накрая мен да ме покани някой в студиото да разкаже историята на едно революционно за времето си предаване. Смело мога да твърдя така, защото чай наистина разчупи стереотипите в времето си. Но аз съм започнал от 30 секундните репортажи в емисията Днес Плюс на новините на Ефир 2. Преминал съм през по света и у нас, където бях 10 години репортер. Бил съм репортер и водещ на предаването Частен случай. Бил съм репортер на Катя Генова в Актези Муцуни, в предавания като Очевидци, като Екип 4. Постепенно и бавно вървях към сбъдването и случването на предаването Чайно. След това подарих всичките си усилия, цялата си енергия на това България да може да избира демократично представителя ни за песения конкурс на Евровизия. Водех няколко различни проекта, посветени на юбилей на телевизията, като 55 години от вашия живот, 55 лица от вашия живот. Сега БНТ на 60 и с БНТ за винаги. Не е било безсмислено присъствието ми през всичките тези години. Да не говорим за стотиците часове зад кадър, като редактор, които също са изпълнени с, бих казал, дори по-голяма отговорност от това да присъстваш на ефир, защото често лицето без хората зад гърба си е нищо. Абсолютно ти го знаеш много добре. Какво имаш предвид. Абсолютно те разбира. Многоуважаеми, много-много аплодисменти. Както казах в началото, ти не само си участвал, ти си създавал тази всъщност, история на телевизия. Чакай сега. Аз не съм добре по математика. Сега сме на 62.
3, кажи, наречи телевизията. Значи аз на колко трябва да бъда, за да е телевизията на 160? След 160 аз съм на 52, 100? 52? На 152. Не питаш точния човек, но дори и тези в ухото даже не ми казват. И няма шанс. Няма шанс, ама ако, знаеш ли, ако се задържи този тапет, тази като фреска в коридора на телевизията с лицата на БНТ, някъде там ще открият сред черно-белите снимки. Много е смешно, ама е факция. На всичките, на Жоро Любенов му сложили цвет на снимка, на мен е черно-бяла, заедно с Анахит Тачева, с Чичко Филипов, на ми като... Драго, това е арт. Имат отношение към теб. Черно-бяла е, защото е арт снимка. Точно защото и ние имаме специално отношение. Много поисмейте още веднъж. Винаги си добре дошъл. Когато решиш каквото имаш ново да кажеш, добре дошъл си тук на черното диванче. Черно-бяло, ако трябва, както решиш. И в цвят. Аз ти благодаря безкрайно много за поканата. Ние, естествено, ще продължим нататък, но... Как да ви кажа? Продължаваме с това, което трябва да вдъхва надежда, но по-скоро ужасява всички. Да, говоря за седмичния хороскоп на нашата астролоша. Той принципно трябва да е точен и безпристрастен, ако имахме астроложка. Но ние имаме бюджет, колкото ни стига само за една астролоша. Затова много аплодисменти за нашата Яна. Яна! Така, добре да разбрах. Ей, Боже, нямам нерви вече, аз ви казвам просто... Така, добър вечер, добър ден. Направо ме заболя главата. Така, минаваме директно към хороскопа, защото нямам нерви. Но да не ви занимавам с моите проблеми. Овен, тази седмица ще сте спокойни. Въпреки това... Много ви благодаря, наистина. Така, въпреки това ви очаква засилен косопад. Поне вече знаете, че не е от стрес. Телец. Възможно е в сряда новото ви гадже да разбере, че имате още едно. Затова, да бяхте скъсали със старото като хората. Ей, ама не се спряхте, бе. Ей, само просто ти... То, цялата седмица такива неща. Близнаци. Близнаци, ще се запознаете с приказно красива кинезитерапевтка. Ама не в бара, а след посещение в травматологията. Мили раци, вие сте зодия рак. Нормално е вие да щипете, а не да ви щипе. То може да е захладняло, ама не е лошо да си се къпете всеки ден, нали? Не е ли така? Както и да е. Някои хора се мислят, че като е зима и вече не се потат. Както и да е. Добре. Лъв. И лъвовете, и гейовете имат своя прайд. Във вторник трябва да изберете кой е вашия прайд. Че колежката в офиса няма да ви чака дълго. Топа, защото иначе, нали, те чакат. Точно па във вторник, нали няма, но както и да е. Дева, в понеделник ще узнаете, че ще пропуснете всички реалитита по телевизията. Токов удар ще повреди плазмата ви. Да. Гледайте да си купите нова до събота, иначе няма да разберете какво ви вещаят звездите. Везни. Вие може и да сте везни. Ама през тази седмица ще имате проблеми с вестибуларния апарат. Нали? Скорпион. За тази седмица звездите са ви подготвили хороскоп в Рима. Скорпион. На каръка шампион. Ех, че е хубаво. Ех, че е весело. Стрелец. Ще подуха май ветрец. Да оставим посредствените рими. Ще ви изтине столчето в службата, стрелци, и чакайте тежък разговор с шефа в петък. Това е. Виновна ли съм? Не съм виновна. Отгоре ми се говори. Така, Козирог, на вас ще ви излезе пъпка. Водолей, тази седмица е добра за партньорските отношения. Но не и за вас. Двама бизнес партньори ще ви задигнат спестяванията за Бали.
както се казва, миналата година исках да ида в Бали, та и тая година пак искам да ида в Бали. Така, риби. Още в събота жена с специални способности ще ви излъже по телевизията. Абе, кой ми го написа това в аутокюто? Е, сега ще ви намеря и ще ви разбъркам всичките наталните карти. Ще... Както и да е. Ай, че... ама какви сте работи, бе? Моля ви се, да ни имала била способности. Гледай, какво става сега? Ще ми питате какъв ми е хороскоп. Е, ти го хороскоп. Ако трябва да внеса малко оптимизъм след този хороскоп, то ще кажа, че поне една седмица няма да слушаме подобни клетви по телевизията. А сега е време 4-5 човека да стават за смях в национален ефир. Точно така. Време е за импровизационни игри. Готови ли сте за епичен хумор без предварителна подготовка? Защото те са готови. Аплодисменти за уникалните импровизатори от Шизи Импро Театър. Златин Цветков! Катя Бръмброва! Илиан Илков! И разбира се, Яна Огнянова! Нека да започнем първата игра. Но спокойно. Катя и Илиан ще превеждат. В главните роли ще бъдат Златин и Яна. Да видим какво е заглавието на филма. Заглавието на филма е... О, Боже! Любов през октомври. Да играем! Сивия, я не бутая. О, днес така ме боли главата, че просто не издържам. Рушки мъгдебо. А едва октомври. Ай, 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 шайс, ай, животая пакюн. А, кога дойде този октомври, мислих, че е още астрономическото лято. Мишкори гиноти, ръгу мъру. Ешкин гарди скиби, руна хобби хали. Ешкин гиранди сънди рака, решит кабадам. А мисля, че ако те заведа на една вечеря, поканяте на свещи и пием вино, ще ти се оправи главата. Ана Марсенсен, Ана София, Ана Сантия, Аф Ити А Едебу Хатепая. А, добре, но на тази вечер искам да поръчам първо, второ, трето, четвърто и пето ястие, защото съм много гладна. Ешки мори, ешки лена хингровото, ешкинг боба, а лингриди, ешкинг ляка на хингло, свърш моро, хигляка ту. Няма проблем, разбира се, след като си платиш първото, второто, третото, четвърто и петото, а след това ще платя десерт. Ай, нали много добре знаеш, че гладна мечка хоро не играе, затова ако искаш да танцувам, ще плащаш. Ринги бахай, върли ханди бахо. Ама аз не съм те виждал до сега да танцуваш така. А, откъде мислиш, че имам толкова мускули на краката и на гърдите и косата ми е толкова рожева? Ринги бахари гандиш, хари гла, ди гури жи синде хари, ди шили мара сукаре. Мислех, че ходиш на фитнес през деня, така ли си ме лъгала до сега? Не ходи на фитнес. Кажи, ходи, бъга! А къде ходиш? Кажи! Живики ти бежеба! Ходих да ям банички и мекички от лавката. Хури махи, линга хайни ми жодиди. Знай, това не е много полезно за здравето. Ще би куто. Баш. Аз знам, ела да ме гушнеш с голямо яси корем. Не. Не. Кой ще мога раката? Този корем трябва да се поддържа. Ай! Ай, ще ми ти царя! Ай, ще ми ти и ми ти харима! Е, ще ми ти уди махай! Ай, колко си злобен! Нима забрави, че онзи ден те почерпих с една вафа и сега се правиш на много здравословен. Ам. О, да се задавиш, да много задавиш! Преди да се е задавил, защото все още не трябва жив и здрав, аплодисменти за тях! Както
се казва, всеки сам си преценя, но те ще защитат мнението си. Аз задавам въпрос, а те дават тяхното експертно мнение. Да играем експерти! Цялото общество го мъчи един единствен въпрос и той е следния. Защо птиците не използват влакове? Ами, може... Разбира се, да. Как, моля ви. Птиците не ползват влакове, защото много по-лесно летят. Има логика, има логика. Аз възразявам. Принципно, влаковете са измислени за превозване и за... когато птицата се умори и крилата и са изключително уморени, тя съвсем спокойно може да се качи на влак и да си плати билет. Това в 21 век е абсолютно нормално. Така е, нещо, но защо не го използвам? Възразявам, възразявам. Абсурд, защото тогава трябва да караме кондуктора да знае птичи език. Той как ще проверява билетите на птиците? И това е така. Възразявам, защото тъй като кондукторите не са глупави, аз са изключително интелигентни. Аз лично познавам няколко такива. Съвсем спокойно може да направи профил на самата птица, да има паспорт и тя да се качи. Да, възразявам. Да. Възразявам. Значи, ако караме птиците да си ходят да изваждат паспорт, значи сега по гишетата с паспорт имат такива опашки. Представете си, ако дойдат и птиците да се нареждат. Възразявам. Те не летят птиците. Може да се направи птиче гише. Птиче гише. Абсолютно птиче гише, на което да обслужва птицата, тъй като тя знае съответния профил от ночовката, знае къде да се обърне птицата. Възразявам. Възразявам, защото това са допълнителни ресурси. Ако има птиче гише, трябва да има и просо, да се купува и да могат тези птички да се... Права е, много е, права така е, права да. Е. Предлагам просто с едни като нахвърчило да направим стойки за птици и те да си кацат. И така да... Да, възразявам. Няма достатъчно материал. Сега има икономиката, нали, е пред проблеми. Как ще тези всичките материали да се прави? Това е изключително абсурдно. Да. Така че предлагам просто на птиците да им сложим табели, които е кацни тук, за да могат да кацнат на влаковете. Да. Възразявам, абсолютно възразявам. Птиците няма как да прочитат на човешки език тази табела. Затова предлагам просто влак се движи с много висока скорост, птиците са отпред и той ги замита и ги вози на предното стъпло. Възразявам. Продължаваме с играта, която се нарича азбучната игра. Азбучна е, защото е свързана с азбуката. Правилата са следните. Казваме на импровизаторите една буква, от която те трябва да започнат с техните изречения. Всяко следващо изречение започва с следващата буква от азбуката. И така, докато не се върнем до първата буква, която сме казали. Разбрахме ли го? Окей? Окей? Буква. Случайна буква. Всъщност, няма нищо случайно. Госпожо, как се казвате? Нели. Нели. Прекрасна сте. Вие едно сте моята буква. Каква случайност? Моята буквичка. Буквата е Н. А ситуацията е... Младежи, след като си загледали събота вечер с БНТ, излизат на дискотека и настояват на фейс-контрола да ги пуснат в дискотеката. Но те са младежи, нямат лична карта. Е така да ви е по-гадно. Нямам лична карта! Образовани сме иначе... Прекрачиш и прага си, чао. Рискуваме ли да го прекрачим? Защото не ми се танцува. Само да кажа, че това е пушка-помпа и много ме спърдошва хората. Ти на мене нема да ми казваш какво е това. Уау! Агресивничко малко, не мислите ли? Финал. Предавам се, наистина. Финализирам влизането си в дискотеката тук. Майтапа се. Това е цинично. Цинично поведение, аз се одобрявам. Често ли мога влезнем? Шантало е, обаче искаме просто да пием и да се забравим. Аплоудът ми към Клауда е малко объркан. Ще ни пуснеш ли? Юби! Това е да направим вътре. Просто е така да се забавляваме. Яба! Аз съм по-добре танцуващи от двамата. Брат ми е жесток. Венера, моля. Георги! Глеся, работата е следната. Затворихме. Е, добре, да е тази пушка за какво тогава? Жалко. Зайци сте, сладки сте. Искахме просто да танцуваме. След това хубаво шоу тази вечер. Йовчо, Йовчо. Приличаш на братчет ми, Йовчо. Влез си напред едно селфи, айде и после излизай. Как у Биби не дей така?
Леле. Любимо млада... заведение ми беше. Това... Може ли и тя да дойде с мен? Няма да стане. Няма как да не стане, защото те го винаги го правят да стане. Аплодисменти за нашите супер готини импровизатори. Благодаря на нашите импротитани. Очаквам ви след седмица в събота вечер с БНТ за още смях без предварителна подготовка. А шоуто продължава след малко, когато Теди Кацарова ще пее на нашата сцена. Не ни пропускайте! Събота вечер с БНТ почти завърши. Преди финала е време за музика. А музиката звучи още по-добре, когато е поднесена с усмивка. След като вече беше на моето диванче, сега е време да я посрещнем на моето килимче. Точно така. След нейното изпълнение, може да я поканя и на моята сватба. Що не? Ама това е съвсем друга тема. Дами и господа, посрещайте с мощни аплодисменти широката усмивка на българската сцена. Теди Кацарова! Както винаги, прекрасна, лъчезарна. Много благодаря. Моля, аз ти благодаря. Установих, че трябва отново да ползвам микрофона. Тоест, ще си говорим естествено, но аз ще държа дръжка. Дръжка, естествено и не естествено. Естествено ще държа дръжката. Какво да ти кажа, много винаги се забавлявам в това студио, а сега имаме и специален повод. Една песен създадена за сватби. За сватби? За сватби. Аз и ти си беше твоя визитна картичка. Защо ти трябва сега да правиш един за друг? Ами да затвърдим сватбите. Значи, ние ще почнем да ходим заедно по сватби, ми се струва. Аз очаквам да си водещ. Значи, аз това не го съм очаквам. Те виждала като водещ, очаквам вече да си по водещ. По сватбите съм водещ, на други места съм развеждащ. О, не. На други места, на други места. До тук пяла съм на много сватби и надявам се никой да не се разведе. Надявам се, няма за проблем. Сега не. Няма проблем, но пък на разводите стават страшни купони. Така е. А ще изпееш ли на твоята сватба, защото знам, че тази песен е написана за твоя приятел? Факт. Написах текста за моя приятел и стана много естествено, много спонтанно. Не знам, ще видим каквото... Приятелю! В клипа виждаме една много симпатична влюбена двойка. Знаеш ли кои са тези хора? Толкова интересно се получи този клип, защото беше както и песента, така и клипа се получи спонтанно. С едни прекрасни хора ме свързаха през приятели Илиян Матушев, който пък ми предостави кадрите на една сватба, магическа сватба. В първи момент, като видях, си казах, Боже, тази сватба все едно е снимана за тази песен. Всеки един момент беше толкова магически, толкова различен, толкова си личеше колко много се обичат Светлин и Катерина. И си казах, Боже, това е песента. Един за друг се облече в този вид, в който аз съм си представила и за който съм си мечтала. И наистина мечтите се сбъдват и човек трябва да мечтае, защото реално, докато записвах песента заедно с Петър Ангелов, а пък музиката е отново на Йордан, на същия човек, който написа за крилата песента, на него явно му върви да пише за сватби. Така ще. Но стана различно, стана много емоционално и сега напоследък много често ми искат тази песен вече. А познаваш ли влюбената двойка? Не, не ги познавам, ли? Което е най-парадоксалното. Не ги познавам. Знаеш ли имената? Благодарение на Илиян Матушев имам кадрите, но не ги познавам. Благодарение на неведо ми пътища, аз пък сега ще ви запозная офишъл. Много уважаеми приятели, може да заповядате тук на сцената, ако сте тук вече. Здравейте! Привет! Радвам се! Привет! На живо! Това е голяма изненада! Значи, това... Може да кръстосваме ръце, защото ще е на сватба. Така че толкова. Значи това само в БНТ може да се случи. Да. Да ме изненадате по този начин. Може би по много други начини да те изненадам. Е, сега, надявам се добре дошла. А вие, приятели, от колко време сте заедно?
Ами от 8 години сме заедно, от 4 сме женени. Бързата работа, 8 години, 4 да, години. Така, а може би цял живот един за друг. Божа работа. Божа работа. Тоест, от 8 години сте се намерили, но явно сте си били цял живот един за друг. Така. Точно така. Хареса ли ви песента? То е ясно, щом сте... Прекрасна песен, Теди, е уникално. Поздравления. Много ви благодаря и че вашата прекрасна история стана пък моя история заради тази песен. Ами ние наистина много я препознахме като... Текст като мелодия наистина е уникална и описва нашата любов с Катерина. Надявам се да жените много успехи с нея. И да жените много двойки и с много нея. Двойки, с огромно да. удоволствие да изводи... Ще водя. Господинът специално да изводи всяка една сватба, пък аз да попея. С най-голямо удоволствие. Аз искам вече да пееш. А вие, мили мои хора, моля ви, не знам кой подред ще бъде този сватбен танц, но пък може да останете тук, да използвате тази килимена сцена, да си направите сватбен танц. Сватбеният танц в шоуто. Боже, боже, на къде отиват нещата? Наталия, някога я ще се ожеда за теб, не знам. Теди Кацаров ще пее за всички нас, приятели. Но преди това, трябва да закрия събота вечер с БНТ за тази седмица. Ако искате още, отидете на bnt.bg, както и в социалните ни мрежи. След малко започва моят плейлист. Не го пропускайте. Бъдете с нас и следващата събота отново 21 часа по BNT1. А сега аплодисменти за Теди Кацарова и влюбената двойка! За теб и заедно днес.